Отново сме заедно, драги зрители на предаването Край Босфора. Продължаваме с а, втората част на предаване, друга тема. Но като въведение, понеже сега сме в месец Рамазан, а, месеца на вечерите и втар, политически вечери, за това съм ви говорил много пъти, там няма да чуете никакви призиви за мълби, прошки, братство, каквито повелява традиционната мисулманска религия, всички тия вечери и втар сега се използват от политическите представители на Турция за а, уреждане на политически сметки, политическа пропаганда, подготовка предизборна, откровено, което няма нищо общо с ценностите на мисулманската религия и ценностите на вечерите и втар, тяхната възвишеност, тяхната доброта, подход към сърцето, към душата на вярващите, нищо подобно. Търгашески вечери, политизирани вечери и втар. Режисьора на предаването има готовност да ни покаже една подобна, която служи като. Uh, увод към основното по-нататък uh, относно вечерите и втар на Ердоган и неговия предизборен рейтинг. Трябва да ги Председател на Турския парламент Мустафа Топ даде в продължение на 48 часа две подобни вечери и втар. Едната в uh, квартала Юскюдар на Истанбул, а другата в град Бурса. И двете вечери, Тематично и политически бяха посветени на политиката на Турция на Балканите, политиката на Турция към братските сънародници, мисулмани в България, Гърция, Сърбия, Македония и така нататък. Всичко, което касае Балканите. А на тази вечеря, която виждате в бурса, присъстват всички ръководители на изселническите организации гости от балканските страни и представители на така наречените неправителствени организации на гражданското общество. Темата е, повтарям, политиката на Турция на Балканите, нейното културно-историческо наследство там, ремонта на джамиите, помощите за сънародниците, положението на изселниците, политиката на балканските страни спрямо от тези турско-миселмански общности, които вече ги наричат малцинства, общности, диаспори, народи и какво ли не. Една програмна реч за бъдещата политика, поне в близката една-две години, на Турция спрямо балканските страни. Толкова. Ето, вечеря и втар с чисто пропагандна политическа цел. Нищо общо казах ви с това, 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 това от Корана и традициите на народните вечери и втар. И сега Тон даде президента Ердоган в Султанския сарай Бештепе на втория ден от началото на месеца Рамазан първа вечер и втар повтарям, в Султанския сарай беше пе. ако видите какво, какъв разкош, какво разточителство, каква пишна гарнитура, може би 7-800 души бяха поканени. Ама то това е събитието на деня. Вижте какво е. Мадам е там също, Тематично вечеря и втар, която той дава на служителите от системата на образованието. Учители, директори, научни работници, академици, професори. Там е министр, а ето го вляво министъра на просветата. Е, после ще видите и музикална терапия, тя вече стана традиция за опънатите нерви и психологическите отклонения на Ердоган. Вижте, вижте, вижте. А той в своите последни две-три нови економически програми, модели, планове, какво ли още не, политики, непрекъсно говори, че трябва да економисваме, да бъдем скромни, да затегнем коланите. Вижте какво разточителство. Свират му на ушенцето да успокоят султана, и да му създадат настроение да си хапне на вечерята ифтар. Сигурно не е биволско кисело мляко и мед от кестени, Фур... а форми непременно има там. Формите са задължителни за отваряне на ифтара. Ачалмакич. Гледайте го бе, гледайте го бе. То не е султан, не е самодържавец, не знам. И това е постоянно. Вече му прилагат музикална терапия. Това става вече 4, 5, 6 месеца, драги зрители. Показвал съм ви. И не всичко, разбира се. В словото, което той изнесе пред поканените на вечерята и втар, няма да ви занимавам с основните политически теми. Като се започне от тероризма, от чуждата намеса, интригите, кои са виновни за скъпото месо, за липцата на олио, за че войната е виновна, Путин виновен, Зеленски виновен, само не и той. Пак ви повтарям, да, сега се сещам, преди две предавания е на цигулка, тихичко така, нежничко, за вдъхновение и успокоение. Като няма овче, е, биволско кисело мляко, има музика. Формиши има непременно на трапезата. На срещата с животноите в токат, помните, показвахме ви го два пъти, когато смъмри току-що назначения министр на земеделието и горите е, Вахид Кирещи. Там Казах ви, за разплодните животни, защо ще внасят от Уругвай и така нататък. Онзи ден, петък, айде, не онзи ден, преди 4 дни, добре, че не беше петък също събота, извареден указ в Държавен вестник, опатка цялото ръководство на ниво за министри, 4 души на Министерство на замеделието. Виновни за скъпото месо по време на Месеца Рамазан. Всички други виновни, той е гениалният економист, банкер, финансист. Четиримата министри ги изхвърли и тях като мръсни котите. Министерство на замеделието. На тази вечеря, която видяхте с представители на образованието, с училищно, висше, академично, повече от пет минути той говори, знаете ли за какво? За миролюбивата роля негова като посредник за установяване на мир в Украина че той единствен е най-загрижен от целия свят, докато западните демокрации от НАТО, другите, Штатите, Европейския съюз само приказват плям път и нищо не правят, той големия миротворец. Отварям скоба, има сериозна кампания да бъде номиниран за Нобелов лауреат за мир тази година. А какъв миролюбец и миротворец е той, няма сега за следващия път, обаче ви обещавам. Показах ви преди две-три предавания, как този миротворец срина до основи два кюртски града. Джизре и Нусайбин. Има и трети. В провинция Дярбакър казва се Сур. Ако ви покажа видеокадри, и пак ви попитам, това Сирия ли Това Украина ли е? Не. Това е турски Кюргистан. Ако видите трупове, как падат убити хора, как бягат бежанци с деца от бомбите и снарядите на турската армия, 2016 година, повтарям ви страшните думи на кореспондента на Deutsche Welle, беше ли на BBC. Десет дни след прекратяване на е, това варварство във въздуха още се носеше месо, е, миризма на изгоряло човешко месо. Никой не е преброил броя на загиналите в укритията, в мазетата от стрелба с право мерене с танковете. Това, което гледате в Украина, беше преди 6 години в Турски Кюрдистан, в тия три града Джизре, Носайбин, Сур това да го чуете от мене, миролюбеца. Та той посвети много за организираните преговори. Първо в, на форума в Анталия, след това в Долма, Бахчето. Показах ви това специално предаване, ви показах, че как от посредник на добра воля Турция се превърна в активна преговаряща страна на масата на преговорите. Показахме ви го миналия път. И всичко това се прави с цел да се дигне неговия предизборен рейтинг, който буквално се сри на последните 3-4 месеца. Да, благодаря. Ето, публикуват се последни данни от социологическите проучвания на водещи агенции за проучване на предизборните нагласи. Това са архивни кадри от изборите преди 4 години, месец юни 2018 година, една от най-авторитетните и цитирани агенции за социологически проучвания на Авразия, която прави своята анкета, след като на 6 април по турския телевизионен канал Fox TV, председател на партията за афер Юмит Йозда, едно име, което не се нужда от представяне, заяви, че Широките слови от турското общество проявяват интерес и открита симпатия към възможната кандидатура на кмета от Народно-републиканската партия на Анкара Мансур Яваш. Той просто предлага неговата кандидатура да бъде обща на обединената опозиция в Алианса Милет. Няма да ви цитирам е, аргументите, които излага Юмит Йоздва в това предаване по Fox TV, защо за него предпочитание и печелившия кандидат може да бъде кмета на Анкара. Мансурия ваш. И няколко дни след е, това интервю по Fox TV, социологическата агенция Афразия, прави ново широко обществено проучване. Въпрос. Ако обединената опозиция издигне за свой кандидат Мансур Яваш срещу Ердоган при евентуални избори президентски, за кого бихте гласували? Айде, режисера на предаването, той го има готово. Първата таблица нагледно отговорите, аз словесно ще ви преведа. За Мансурия ваш биха гласували 43% от имащите право на глас. За Ердоган 36.5%. Разлика почти 7% в полза на кандидата на Обединената опозиция Мансурия Ваш. 12,5% заявяват, че още не са решили. Но с голяма вероятност имат на гласа и биха предпочели при такъв избор при такава а, поставена схема да подкрепят кмета на Анкара. 3,2% от тези, които са Казали, че още нямат мнение, но биха предпочели да пуснат гласа си за Ердоган. 3,2% срещу 12,5%. При альтернативна двойка Кемал Калачдаролу срещу Ердоган. Същия въпрос. Кого бихте? Така, така. За Кемал Калачдаролу генералният председател на Народно-републиканската партия, биха гласували според агенция Авразия 39,9%. Кажи го 40%. За Ердоган 38,1%. Разлика около 2% в полза на Кемал Калачдарово. Трета альтернатива, трета комбинация. Ако кандидат на Обединената опозиция е кмета на Истанбул Екрем Имамово срещу Ердоган, за него, за кмета на Истанбул от опозицията, биха гласували 43,3% срещу 37,1% за Ердоган. Ако, айде последната а, таблица, графика, най-последната, за парламентарни избори. Да, благодаря, ето това е. Въпросът същия, ако има сега предсрочни избори, парламентарни, за Народно-Републиканската партия 28.1%, за управляващата партия на Ердоган. Исламистите 27 – 27,5%. За Добрата партия на Нарал Акшенер 11 – 11,2%. За партията на Кюртската общност – Демократичната партия на народите 9 – 9%. И за Ортака – Проскубания Стар Вълк Девлет Бахчели – 5,1% и всички проучвания, не само на тази агенция, от последните два месеца, това са ГЕЗИДЖИ, ОРС, а, Метропол, дават под 7% за партията на националистите на Девлет Бахчели. Ни лечи Харакет Партиси. Под 7%. А те направиха промяна само преди 20-ти на дни в парламента по предложение на Ердоган и неговия екип, парламента, който все още има голямо мнозинство на Ердоган, свали бариерата за влизане в Меджилиса от 10 на 7%. Заради партията на Девлет Бахчери Ортака в Алианса Джумхур. А сега се оказва, че той е 5%. И ако това е, стане реалност, неговата партия няма да има достъп до Турския парламент. А и сумарно, като се съберат процентите, която и да е агенция, през последните два-три месеца сбора на, този, на тази шесторна коалиция опозиционна, начало с Кемал Калаждаров и Мерал Акшенер, правят много, много повече гласове в парламента присъствие на партиите от опозицията. Същото се отнася и за президентските избори. Но има и друго изследване. Тази агенция е знам, тя е придворна. Беше нещо Ареда Сървейвар. А да, ареда, сървей, сървей. Разбира се, тия резултати, които ви ги казах, в дворцовите медии на пропагандаторите от типа на Мехмета Джет, за който съм ви казал много от Яниша Фак, придворния пропагандатор, няма да намерите никакви резултати за това, което до сега ви говорих. А се пуска резултата от проучването на тази агенция, Ареда, и то под заглавие Желая ви приятна вечер, лека нощ, живот и здраве до другия понеделник.